Ще го качим в интернет, да? Сега ще се борят блока докъде е горело. Точно нагоре е много. И линейка има. Нали? Проветрява се горе-горе. Това е сигурно необитаем. Съседния също е необитаем. Добре, необитаем. Ема не, мисълта ми, че в момента няма никой. Значи... Още не са влезнали, това означава, че има врата железна и не могат да избият. Железна не могат да разбият. Те до сега трябваше да се го изгасили това, бе. Доста време как се тук. И бат. И как нищо не е застраховано, честито. Ако ви гърмат разни силове. Да няма газови бутилки, че виж тогава какво става. До тук не може да пъти.